Надявам се да имате повече шанс другата седмица с апелацията. Там има едни специални съдийки, които като зомбирани задържат хора. Смятам, че ще му дойде реда и на специализирания съд. А Мартин е прекрасно момче, много талантливо. Самия факт, че обществеността на Горна Оряховица широко го беше подкрепил, както и хората, с които той живее в една кооперация. И те са от най-различни политически цветове, от най-различни позиции, включително ГЕРБ, включително ДПС, включително БСП. Неговото семейство живее в Горна Оряховица, те са три деца, плюс това в семейството гледат и един сирак. Той е много добре възпитано момче и за да го навървят в някаква опасност за обществото, група държавни чиновници се оплакват, че той ги заплашвал с сезиране на европейските институции с пресконференция. И тъй като той ги заплашвал с пресконференция, това щяло да унищожи тяхното добро име, поради което той се явява опасно за обществото. Има опасност да извърши други престъпления, защото е умен. Аз нямам думи, твърдя отговорно, макар че мразя в медиите да обсъждам дела, но тъй като прокуратурата въведе този стандарт да си разказваме доказателства през медиите, без да ви ги разказвам, ви казвам, срещу това момче няма абсолютно нищо, то не е извършило нищо престъпно. Някой комплексар, който може би се впечатлява, че той е завършил в Англия компютърно инженерство, смята, че неговото място от Англия е в затвора. Това е някой поред английски възпитаник в моята адвокатска кариера, който се слага там. И на всичкото това, определени издания, свързани в правителството, казват мафията и адвокатите на мафията. Трябва да е ясно, че мафията е в правителството, мафията е в МВР, мафията е в специалните служби, мафията е в всички тия държавни институции и агенции. И ако трябва да се справим по някакъв начин с проблема, който имаме като държава, това означава при всички случаи измитане на тази сган, която в момента управлява, изчистване, както скандираха вчера протестиращите, съд и затвор, изчистване на тези хора, които нямат нищо общо с правосъдие, нищо общо с справедливост, нищо общо с върховенство на закона. Те са просто едни мъши за политически поръчки. Това означава, разбира се, смяна на Висш съдебен съвет, оставка на главния прокурор и подвеждане под отговорност на всички лица, които си позволяват в пълна злоупотреба с закона и служебното си положение по този начин да правораздават. Вчера не седи, имам така понесен на крилете на протеста, не седи малко влече Румен Радев, излизайки от президентството, така със сигурност да казва, така да направи така, на което днеска на своеобразен брифинг монолог господин Борисов каза, и ние може да показваме уруци, и ние може да се бием. Аз имах възможност в няколко телевизионни студия да кажа, че тези хора няма да си тръгнат сами. Няма да си тръгнат доброволно и няма да си тръгнат, понеже изпитват никога. Но е факт, че който е гледал до късно вчера телевизиите, излъчващи протеста, е видял едни симпатични млади лица с детски колички, които не се страхуват и които го наричат всякак. А трябва да е ясно, че Бойко Борисов е олицетворение на своето нощно шкафче с банкнотите от 500 евро. Какво си мисли той? Какви пируети прави на тема, че някой му завиждал за шенгенското пространство, че пречел нещо на България, че на него му пречел. Това си е лично негова работа. Той може да си създаде виртуален свят и да се пребивава в него. Дали Румен Радев е преиграл, като си е стиснал ръката в юмрук? Значи, за мен изблъсъка е неизбежен, защото при ГЕРБ няма кауза. При БСП и при СДС имаше кауза. Можеш да вярваш, можеш да я отричаш. Но не можеш да отричаш, че и другия срещу теб има кауза и вярва в нещо. ГЕРБ вярват само в парите, в интересите, в комбините помежду си.
Това е много мощна омерта на прости и алчни хора. Тя без сблъсък няма да се разбие. Така че е хубаво този сблъсък да има водачи, иначе разходките по ларгото няма да ги свалят. На мен ми се струва, че вчера бяха хора с различни убеждения, бяха и хора, които не са гласували за Румен Радев. Даже може би повечето не са гласували за Румен Радев. Но в името на защитата на президентската институция, в името на това да е ясно, че ние не сме 45-та година, че институцията парламент и институцията президент имат имунитета. И не е въпроса само можеш ли да арестуваш Румен Радев като личност или можеш ли да арестуваш депутата Хикс. Тук става дума за имунитет на институцията. Никакви прокурорски и полицейски не могат да влизат вътре, така както влязоха. И няма да стигаме до 40 и някоя година някой да влиза да арестува Никола Петков. Защото тези хора с братвежите за няма да има прошка за никого и всички са равни пред закона, в крайна сметка смята да направи точно това. Как се обясняваш тая сценка офицери от НСО да се държат като мутри на край Сараева? Те са мутри. Няма значение, че примерно един от тях е възпитаник на Шуменското военно училище. Което значи, че и в нашите военни училища няма никакво патриотично възпитание. Че принадлежността към тъй наречените патриотични партии е въпрос на сметка и на изгода. Защото кой друг, ако не патриотичните формации, трябваше да са най-напред, когато този офицер смачка знамето като хартия от я хвърли в храстите. Както се вижда, тези хора за 3500 лева месечно допълнително въобще не се свинят. Ако бяха малко по-интелигентни, те щяха спокойно да им позволят да си легнат на плажа, да си забият българското знаме, да им донесат даже кафе. Какво щяха да направят? Какво щяха да направят двамата с лодка? Но тъй като това са типични брикчи, типични Иванчо Хаджипенчович. Аз смятам, че може би турското робство ни е ампутирало чувството за национално достоинство. За чувството за лично достоинство, което също не съзирам, не знам какво ни е ампутирало. Но тези хора очевидно са готови за въпросните си пари да направят всякаква простотия. И това са служителите на Националната служба за охрана. А другия бил организатор на група за поръчкови убийства. Очевидно се налага тази служба да се разформирова. Че ще има служба за охрана, да. Но че тя няма да се състои от тия хора и трябва да се направи реподбор, ми се струва очевидно. Също така е ясно, че не може Гешев да си направи въоръжена команда, а министър-председател да си направи друга въоръжена команда, президента да си направи трета въоръжена команда и да стига до сблъсъци. Каквато е фактологията сега? Каквато е фактологията сега и се еволюира по мутренско време. Какво значи бюро за защита на главния прокурор? Че кой го заплашва главния прокурор? Че що не си направи председателя на Върховния касационен съд и на Върховния административен съд и той по едно бюро за защита? Ако ще защищавате свидетели, разбирам. Ма вие не защищавате свидетели, вие защищавате главния прокурор. Това какво? Ще влезе, да речем, утре иска да арестуват главния прокурор. Мислиш ли, че е невъзможно? Тези гавази какво? Ще влязат в сблъсък с другите гавази? Това, ние сме някаква шизофренична държава, това да го търпим и да го допускаме. Същевременно, ти помниш ли, че имаш един председател на парламент Димитър Главчев? Много добре си спомням как Бойко го смени една сутрин в 8 часа, докато Цвета Караянчева защитаваше и казваше по нова телевизия, няма да го предадем, с него сме, зад него сме, така, той остава. Така, след, така. В същото време Бойко беше в парламента, дойде в сутринта в 8 часа и каза, той си отиде и то. Службата за охрана го пази. Един метър детского още. От кого го пази, бе, има ли заплахи? За Цецка Цачева да, също. Ама моля ви се, просто тук не е някаква специална социална грижа за бивши председатели. Сергей Станишев също го возила кола на НСО. Като какъв бе, уважаеми? Ако имате някакви проблеми, кажете ги. Но аз като адвокат на Касим дал по делото му срещу държавата за незаконно подслушване, ми там намерихме анонимни сигнали.
които бяха абсолютен фабрикаж, квато няма да се сътвори в твоето студио. Няма, ви ще го направите по-така компютърно, по-интелигентно, по-още. Нямаме. Това са хора, които третират Певски, Доган и всичките около Борисов. Те третират държавата като дойна крава. Те не изпитват никой неудобство от българския данъкоплатец. И забележи, че разлика в вярата и в религията и в етноса няма. Значи, това са българи, само в далаверата. Това са българи, които направиха тая простотия пред царя на Доган и за негово обслужване, както пък са българи, Пеевски и компания, които си делкат парите с Бойко Борисов. Знаеш ли тук, защото в студиото приехме фактически най-големия противник, общински съветник в Бургас, най-големия противник на безумията на бургаския кмет и на мнозинството там, който каза всъщност проводник на това безумие да се прави частен път и всички тия работи. Е кмета, гордостта на ГЕРБ, заместник-председател на ГЕРБ. Да, така е. Така е. Ама, пак да се върнем към турското робство. Кой ни прече, ще освободим Левски? Що ще разкарваме тия портрети толкова века след това? И ще се кълнем в паметта. Кой пречеше? Защото пак сме били свити, страхливи, лишени от достоинство. Значи, наистина проблема е за достоинството. Въпросът е у кого, кой може да го почувства в себе си. Кой може да повярва в това. Защото сега вярно е, че преклонена глава сабе не ясече, ама и корона не носи. Кажи ми това, което вчера започна, докъде и как се развие според теб и докъде може да стигне? Докъдето го направим, смятам, че вчера беше първия ден, в който видях хора от различни политически сили, един до друг, без да се притесняват, без да се отграничават. Изключвам проявата на Христо Иванов тук. Мисля, че той трябва да преосмисли това, което прави. Защо пък вчера, още вчера да плине срещу Корнелия Нинова? Това ли му е проблема, Корнелия, във вчера? Корнелия Нинова е известна. Тя не може да бъде променена нито като възможности, нито като зависимост. Но трябва да е ясно, че всеки българин, който счита, че трябва да спасим конституцията, не конституцията в сегашния вид, конституционния ред и законност, върховенството на закона, свободите на гражданите, трябва да дойде на протест. Трябва да застанат един до друг такива хора, които са истински демократи. Ние имаме няколко години работа, за да върнем политическата система на България в нормалното и русло, когато ще могат да функционират нормално леви и десни партии, центристи, хора с различни убеждения. Но преди това, ние трябва да си подадем ръка и да изметем тази сган от върха на държавата. Защото иначе ние сме обречени. Тези хора прекрасно си партнират с европейците, менкат си парите и общо взето танцуват на главите ни. Смятам, че това няма да нито да обезличи БСП, нито да идейно нещо да повреди десницата. Напротив, това са каузи, за които си струва и за които трябва да се обединят усилията, защото такива конституционни промени, за които говорих в началото на предаването, промяна на мястото на прокуратурата, смяна на Висшия съдебен съвет, оставка на главен прокурор, промени, които трябва да се направят, те изискват конституционно мнозинство, изискват също така сериозна експертиза и смятам, че най-естествено е когато разбралите за какво става дума хора и политически сили, и безпартийни, и всякакви други хора, но истински демократи по убеждения си подадат ръка, така че нека да дойде на протеста тази вечер и другата седмица, независимо кой е обявен за организатор, да дойдат всички. Ето си, че тия протести могат да оплашат Бойко и да хвърли кърпи. Аз смятам, че има база за масовост, както имаше 96-та година. Казвам ви, че Бойко Борисов и неговото ножно шкафче с парите трябва да бъдат онова, което да ни води. Това трябва да бъде примахнато. Ние трябва да осигуриме правосъдието, ние трябва да осигуриме възмездието и ние трябва да осигуриме да се стигне този път до край. Да е ясно кой откъде взема тия пари,
какво прави с тях. Темата с екстериториалността на държавната територия е нещо, което трябва да буди очите на всеки българин. Не виждам патриотите в тази работа. Не виждам патриотите в тази работа. Да се обяснява сутринта от Бойко Борисов какви били заплахите срещу Пеевски, ма много ви моля. Що не взехте да пазите всички? Илия Павлов, Емил Кюлев и така нататък по веригата Манол Велев. Що не взехте да ги пазите? Тук каква е разликата? Що не взехте да пазите уния 151 души, които бяха убити 2001-2005 година, за които Хиро Японеца говори миналия път в своето предаване? Щото той умишлено избягна министър-председателя, но всички лица, които спомена, бяха тясно свързани с него, кой знае защо. Така че никой не е забравен и нищо не е забравено. Да не си мислят тия, които са унищожавали документи, че са унищожили човешката памет. И да е ясно, че когато в органите на правосъдието се генерира произвол, срещу това могат да срещнат само произвол. Трябва да се подготвим за сблъсъци. Тези хора владеят мутрите. Те имат една държавна администрация, на която могат да разпоредят тя да дойде. Но това не трябва да ни плаши. Смятам, че напротив, трябва да ни амбицира и стимулира. Колкото повече хора дойдат, това нещо съдържа много повече шансове и трябва да е ясно. Аз мислех, че ще минаваме на стъпки, но сега Гешев и Борисов някак си са естествената първа стъпка. Отстраняване на Гешев и Борисов. Още не знам, че уважаеми зрители.